Има един елемент от това предложение на комисията, който е изключително чувствителен политически. Около него се върти към момента целият политически дебат, много напрегнат. И то е рязко разширяване на животновъдните ферми, които са покрити от обхвата на директивата. Т.е. за които ще трябва да се кандидатства за комплексни разрешителни от лицата, които ги стопанисват. До момента директивата покрива птицеферми, свинеферми над определен брой глави. А сега предложението е на първо място да се включат кравефермите. До момента те изобщо не са в обхвата на тази директива. Кравефермите, въобще едър рогат добитък, и се въвежда унифициран размер на фермите, които попадат в обхвата на директивата, така наречените 150 животински единици. Това не значи 150 прасета или 150 крави, а една формула за изчисление, която означава около 4000 свине, около 20 000 птици и 150 млеконадойни крави, като малките телета се изчисляват по определена формула и така нататък. Тази част от директивата, в която Комисията по околна среда има споделени компетенции с Комисията по земеделие, предизвиква изключително напрежение, особено в страните, които имат по-сериозно отглеждане на едър рогат добитък. Имаме позиция от българските животновъдни асоциации, че това е прекалено нисък праг. И ще затрудни много сериозно хората, които се занимават с по-малко животновъдство. Имам много сериозни резерви от поредица държави. На ниво правителство също тече много сериозен дебат. В тази част аз съм внесъл поредица от изменения, като едното е да не става дума за 150 животински единици, а за 300, т.е. все пак по-големи ферми да бъдат обхванати. И на второ място екстензивното животновъдство, семейното животновъдство и биоживотновъдството да останат извън обхвата на директивата. Като съм предложил и съответни дефиниции на тези видове отглеждане на животни. Специално въпрос с екстензивното животновъдство е чувствителен за България. Тук това, което аз предложих, съвпада изцяло с позицията на Българското министерство на земеделието, която, за съжаление, дойде при нас след крайния срок за депозиране на доклада, но слава Богу се оказа, че съвпада с това, което вече бях предложил. От Комисията по земеделие има много по-радикален подход. Тя предлага всички тези нововъведения в частта земеделие да отпаднат. Тоест тук ще има един много типичен за Европейския парламент конфликт между комисиите по околна среда и Комисията по земеделие. Защото в околната среда дори компромиса, който аз предлагам, трудно ще се приеме от по-левите партии. Аз виждам вече предложенията и на либералната група Обнови Европа, и на социалистите. Те са дори за допълнително затягане на режима. Да не говорим за зелените, които са много чувствителни по тези теми. Така че ще има тежки преговори в околната среда. Ние започваме януари с този процес на преговори. А по отношение на Комисията по земеделие ще има твърда позиция за отхвърляне. Това означава, че крайното решение на парламента няма да бъде взето на ниво комисия, а на ниво пленарно заседание, което ще се гласува между предложението на едната комисия и предложението за отхвърляне на земеделската комисия. Това са много непредвидими вотове. Когато е намесено земеделието, има изключително много колеги, които са представители на земеделските общности или партиите им са силно ангажирани с фермерите в съответната държава. Има поредица от изменения в директивата, които засягат вече индустрията, а не земеделието. Те са доста по-технически, трудни за обяснение, така отнени месеци в моя екип да ги изследваме в дълбочина и десетки срещи с представители на различни индустрии европейски. И там сме предложили над 100 изменения към предложението на комисията, най-общо в посока да се
търси намаляване на замърсяването максимално, но без да се рискува затваряне на съществуващи индустрия в Европа. Защото прекомерните изисквания в някои сфери, съчетани с изискванията, които така и така има по зелената сделка за намаляване на въглеродния отпечатък, и съчетани с натиска, който има в момента върху промишлеността от цените на газа и на електричеството, наистина създават риск някои индустриални сектори да не издържат на допълнително натоварване. Най-ключово, ако трябва да кажа, предложение, което правим, е всички тези нововведения да влизат в сила или за нови обекти, нови индустриални предприятия, или когато изтича съществуващото разрешително. Тоест инвестициите, които са направени за срока на определено разрешително, да останат както са, и нови инвестиции да се правят, когато се подновява разрешителното. Това за различни видове индустрия след 5, след 7 години, сравнено с предишното разрешително. И по този начин малко да отложим новите инвестиции, които ще са безспорно необходими. От друга страна оценяваме, че има много индустрии, които в момента замърсяват значително повече, отколкото съвременните технологии изискват. Всяка индустрия има определени емисии, определено замърсяване. Въпрос е да се поддържат в рамките на най-доброто, което технологията позволява като пречистване. Това е и смисъла основния на тази директива. Най-добри налични техники за пречистване на емисиите. Заповядайте.